ще това голямо. Хайде, тръгна. Хайде, хайде. Марти, къде отиде Венера, Марти? Това няма да падне по него по никой. Отиде в морето. Това е голям финето. 4 лева. Къде отиде то? А? Желайте си нещо! Вижте, големи финери, не се бегай. Те като се дигнат нагоре вече изглеждат. Малки по-малки. Виж как бързо се качи вече. Вече се кача бързо. Тръгна. Емо ще издържите за палките. Да, верно. Къде отиде? Не. Не искам. Не може. Се запали. Не къде отива? Кой се запали? Кой се запали? От тебе. Джуджи.